Да, веднага го познахте. Това е доброто старо кюмбе. Защо това кюмбе е толкова неефективно? Неговия коефициент на полезно действие е едва около 30% от това, което се отделя като полезна топлинна енергия от горивото, което сложим вътре. Това е една от причините да имаме толкова замърсен въздух в градовете. Горенето на въглища и на сурово дърво в ето такива примитивни печки, при които по-голяма част от полезната топлина всъщност отлита през комина. Отварям, ще ти покажа защо. Всъщност тук ние си възпоменяваме горивото. Въпреки че все пак има възможност при повечето кюмбета леко да се контролира притока на кислород от някои от тези забавни клапички, това няма как да ни позволи в тази примитивна камера, в това варелче, да имаме един идеален горивен процес, а още по-малко да успяваме да задържим повечето топлина в дома си. Говорейки за избор на ефективна печка, сега ще ви демонстрирам една горивна камера, без да казвам марката й, която успява да докара доста високо ниво на ефективност. Когато избирате уред за отопление, когато си избирате печка на твърдо гориво, е хубаво да си подберете производител, който може да ви даде информация за коефициента на полезно действие на тази печка. Защото това означава, че за въпросния продукт, който ще си изберете, са проведени лабораторни тестове и се знае тя колко добре може да извлича топлината и колко ефективно може да провежда горивния процес. Сега, печката, която избрах в този случай, е една малка камина, която е по скандинавски модел, но е произведена тук на Балканите, в Хърватия, и която разчита на един особен горивен процес, който води до доста по-пълно изгаряне на димните газове. Коефициента на полезно действие е цели 74%. Всъщност, при добър дизайн на горивната камера, такива горивни инсталации, които горят от само себе си, които нямат принудително вкарване на въздух и на кислород при определени условия, както да кажем пелетните инсталации. Тези всъщност най-обикновени печки могат да докарат коефициент на полезно действие до към 80%. Всичко, което е над 70%, бих казал, че е продукт, който може да изберете. Така или иначе, не всички печки, които предлагат определен тип функционалност, като да кажем отварската печка на дърва, може да доведе до някакво максимално усвояване на температурата. Те обикновено са с малко по-низко КПД, но гледайте да избирате продукти, които не падат под 70%, и определено не избирайте производители, които не могат да ви кажат, че продуктите им са изпитани в лабораторни условия и че имат сертификат и могат да докажат какъв е полезният ефект. Това е една доста базова камина, която като за такъв сравнително луксозен производител е една от бюджетните им опции. Както казах, аз я избрах на база на коефициент на полезно действие, защото тя достига цели 74%. Признавам си, че просто взех балканския модел, който е доста по-ефтин, на печка, която иначе е по скандинавски дизайн и доста масово се ползва като чугунена печка на скандинавския полуостров. Те обикновено са доста по-джиджани и доста по-скъпи. Ето от тук можете да контролирате достъпа на кислород, подобно на онази стара клапа, която видяхте на кюмбето. Но, както казахме, тази печка има повече от близо 2,5 пъти по-високо полезно действие за отдаване на енергия вътре в стаята, спрямо кюмбето, което ви показах. Така че, когато искате печката ви да е на максимална тяга, просто отваряте напълно тази клапан. Когато искате да ограничите достъпа на кислород, за да може да тлее и да отдава топлина постепенно и цяла нощ, слагате на минимална тяга. Особеното при дизайна на тази печка, и това е нещо, което ви съветвам задължително да гледате, когато избирате, е една специална пластина. Тази специална пластина, така да се каже, води до едно особено завихрене на пламъка тук в горивната камера.
пламъка успява да минава в, така да се каже, S-образен ход. Това след малко ще го покажем и в странично сечение на тази печка. В S-образен ход. Така се изгарят много по-добре димните газове и се усвоява значително по-голямо количество топлината. Ето тук просто да покажа отстрани дизайна на тази камера. Буквално имаме, значи, пламъката ето тук. Той се завихря, минава под тази подложка и след това минава отгоре и към комина, което води до един значително по-добър горивен процес, до по-малко такъв неприятен пушек, който след това излиза и замърсява крайградските райони, градската среда или селото ви, в което сте. Силно ви препоръчвам да не използвате нискокалорични въглища, когато си купите скъпа горивна камера, защото сярата и всички други вещества, които са вътре във въглищата, водят до доста по-бързо корозиране на тези иначе хубави продукти. И съответно доста по-бързо ще трябва да се разделите заради амортизация с своята хубава нова печка. Въпреки че става въпрос за една доста ефективна печка, аз пак напомням, не забравяйте да слагате лира. Въпреки тези 74%, които са ефективност на тази печка, аз ще успея да извлека още някакъв процент и трябва да ви кажа, че лирата дава всъщност доста сериозен процент допълнителни енергийни спестявания, за да ви отдаде полезна топлина в стаята. Ами, когато разпалвате печката, това е момента, в който се отделя най-много дим, просто защото горението още не е започнало по ефективен начин. В камерата температурата е прекалено ниска и димните газове все още не успяват да изгарят. За да намалите този ефект, особено когато сте в по-гъсто населени райони, ви съветвам да се опитвате да разгаряте печката малко по-бързо. Използвайте няколко капачки спирт за горене и в комбинация, нали, върху хартията може да сложите малко количество восък или троптина. Троптината, това е този отпадъчен продукт при производството на пчелни продукти. Това са тези пити, които пчеларите просто в някакъв момент изхвърлят. Восъка е извлечен от там и това е нещо, което все още съдържа восък, гори добре и което може да се използва. Съветвам ви, когато сте си взели нова печка за отопление, да следвате плътно инструкциите на производителя, защото, например, тази печка, която е от чугун, т.е. правени са такива чугунени отливки, за да може да бъде произведена, има специални изисквания за първите няколко разпалвания, докато този чугун се втвърди достатъчно и докато боята, която също е такава термоустойчива боя, достигне своята максимална якост и се изпече, за да може за напред да не се лющи и печката да си остане красива. Чугуна е особен материал и е възможно, ако прекалено грубо и бързо разпалвате първите няколко пъти, да се появят пукнатини в материала, което естествено означава, че печката ви няма да може да бъде използвана, а производителя може да не признае правото ви на сервис или гаранционно обслужване. Друго, което съветваме при чугунените печки е, всъщност най-вероятно те ще останат вечни за вечно ползване в семейството ви, ако успеят да издържат през първия отоплителен сезон. Това е нещо характерно за чугуна. Ако даде дефекти, обикновено това е действително при първите няколко месеца от употреба. Ако изкарате една зима, вече няма от какво да се безпокоите. А освен ако не я изпуснете от втория етаж по стълбите, няма да имате проблеми със своята чугунена печка. Въпреки всичко, количеството дим дори при разпалването е доста по-малко, защото тук имаме висок комин, който осигурява и първоначалната тяга на въздуха. За разлика от демонстрацията, която ви направих отвън пред къщата, която беше със съвсем нисък комин, само с една инсталирана релира. Нека погледнем навън какво излиза от комина. Не е като съвсем да няма дим, но определено не може да се сравнява с количеството пушек, което излизаше вчера.
Ето го момента на разгаряне с повече пушек. След малко, когато температурата в камерата достигне високи нива, ще видите огромната разлика в това, което ще се вижда през стъклото и което ще излиза през комина. Горивният процес вече върви добре. Да видим какво излиза от комина. Пушекът е относително малко, а температурата на димните газове е доста поносима, което означава, че коефициентът на полезно действие на тази печка наистина си го бива, защото успяваме да оставим по-голямата част от топлината вътре в дома. Ето това е наистина при максимално добър горивен процес, където имаме много жарава и на практика имам чувство, че в печката има плазма, а няма никакъв пушек вътре. Сега ще видим какво излиза от комина. Както виждаме, от комина излиза направо само горещ въздух, не се вижда на практика никакъв смог.